Ниел Стефанов, освен политически наблюдател, чиято експертиза ползваме, но и човек, който много добре познава изборната ни система. А на пряката ни линия е Румяна Дечева, член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Госпожо Дечева, всеки път, като тръгна да ви представям, се замислям като бивш председател на Обществения съвет, като настоящ член. Ако някъде бъркам в представянето, поправете ме. Здравейте! Здравейте, бивш председател. В момента нямам отношение към Обществения съвет. Добре, ползваме вашата експертиза обаче също така. Динамично е времето и към този час, политическото време, тази обстановка. Картина, колеги, моля при всяка една възможност от Централната избирателна комисия, че си има някакво известно напрежение. Валентин Тончев, само припомням, от хората на Доган, независим депутат в 50-тия парламент, изключен от Певски и неговите привърженици, заяви пред ЦИК преди минути, че не ги допускат да се регистрират в Централната избирателна комисия. Нещо звъни, може би е госпожа Дечева. И той твърди, че хората на Певски бойкотират и се опитват да ги възпрепятстват за тази регистрация. Същевременно имаме на масата едно онлайн заявление от Певски и неговите привърженици за регистрация на ДПС Ново начало, което обаче според конституционалиста получихме експресен коментар и анализ от доцент Киселова е абсолютно, мисъл, не е законно, защото то си е описано по какъв начин на практика се прави регистрацията. Господин Стефанов, след всичко това, което обобщих, аз спирам да говоря и ви питам какво се случва, докъде може да се стигне и на практика какъв е проблема, юридически, политически или и от двете? Да, проблема е и политически, и юридически. Политически очевидно виждаме, че една от основните партии се разпада пред очите ни, общо взето. Сега, тук, въпреки това, трябва да направим едно уточнение. Това, което се случва, наистина е доста така, изглежда интересно, но в край на краищата това, което се случва, няма директно отношение към честността на изборите. Защото каквото и да се случи днес или утре, която и от двете фракции да бъде регистрирана от Централната избирателна комисия, тук всъщност борбата е кой ще вземе регистрацията на ДПС. Всъщност това е същината на проблема, да. Казвате. Да. Тук не става въпрос за това дали едните ще могат да се явят на избори, а другите няма да могат да се явят. Всички казвате, ще могат да се явят. Най-вероятно всички ще могат да се явят. Въпросът е под каква форма. Защото ако имаме ситуация, в която само едните могат да се явят, а другите не могат да се явят, имаме кандидат и партия, която е, на която е попречено да се яви на избори, тогава имаме проблем с честността на изборите. Това е един от основните принципи за честност на изборите. Тук нямаме такъв проблем. Така че колкото и тая сценка да изглежда. Добре, де. Аз нещо друго се замислих. Искам обаче да продължим още малко с вас. Госпожо Дечева, моля ви за търпение. След малко идвам при вас. Русица Матева говореше за реквизити, които да бъдат представени пред Централната избирателна комисия от всяка една формация или коалиция. Никакъв проблем да се регистрират. Това беше миналата седмица, когато всъщност започнахме да нищим този казус, който в момента е в своята кулминация. Какви са тези реквизити и кой всъщност ги има? Знаем ли кой от лагерите в Движението за права и свободи разполага с пълния набор от тези реквизити? Проблема е, че към момента гледа, че и двата лагера имат някакъв набор от реквизити. Но тук има вече някакви тънкости, в които по-скоро юридически ще трябва да се навлезе. Дали сменения печат, решение, което беше взето на това заседание, е легитимен, дали това няма да попречи. Също така, тук вече въпросът е от кого е упълномощен. Най-вероятно и двете групи имат... Защото имаме двама пък съпредседатели. Да, най-вероятно което двете групи имат легално упълномощаване. Така че моето подозрение е, че каквото решение да вземе Централната избирателна комисия, то ще отиде, ще бъде атакувано пред съда. Да. Тук също така има някакъв леко положителен момент, който трябва да отбележим. Много пъти сме критикували Централната избирателна комисия за нейни решения. Много пъти сме говорили за нужната от реформа на Централната избирателна комисия, защото тя е твърде, как да кажа, изглежда като политически орган, защото представлява всички политически партии и така нататък. В някои модели, които сме си представили, общо взето такива решения трябва да се вземат по регистрация на партии и кандидати сравнително
административно. Сега виждаме, че формата на нашата избирателна комисия в такъв, в този случай всъщност не е толкова лош, защото това решение, каквото и да е то, то ще бъде взето по един доста прозрачен начин. Много ще е ясно кой как е гласувал. Решението не зависи от един или двама човека, които могат да бъдат натиснати и така нататък. Добре. Сега имаме 15 човека, които ще вземат това решение. Госпожо Дечева, очевидно решението е в Централната избирателна комисия. Какво би било то в така създалата ситуация? Особено в това, което каза и господин Стефанов, и което разсъждаваме за реквизитите, че най-вероятно ми той двата лагера разполагат с някакъв вид набор реквизити. Какво става тогава? Аз нямам съмнение в това, както и господин Стефанов каза, че Централната избирателна комисия ще вземе решение въз основа на това, което й бъде представено. Но ние с вас наблюдаваме за пореден път как точно преди избори, седми избори, чудовищен световен рекорд за неспособност на политически представители, избрани от нас, в избори, които не са били оспорвани в дълбоката си същност, които са много малко представителни поради падащата избирателна активност, ние за пореден път, вместо да говорим за това, че България с тази ниска избирателна активност продължава да дава власт на една много малка група, които ни представляват, което дава възможност за по-нататъчна концентрация на ресурси в ръцете на определени политически сили, откъдето и техния безграничен апетит да имат достъп, да седят на онези столове, които управляват тези ресурси. И ние отново като общество се занимаваме, и това е много добре премерено, ние отново като общество се занимаваме дали този или онзи представител в момента имаме една политическа сила, в миналото сме имали други. И някак си отново ще отидем на избори с вас и няма да на масата няма да има обществения ред на нашето общество, които искаме да се откъснем от това феодално подчинение на големи територии, географски територии от нашата страна. Но това, което ние като наблюдатели, изборни наблюдатели, наблюдаваме абсолютно патологично прехвърляне на гласове от една партия на друга между различните избори, без да можем да си дадем, ние анализаторите разбираме за какво става дума, но обществото не разбира по какъв начин нашият глас, нашата мотивация да отидем да гласуваме, ще намали тяхното значение, защото ние няма как да ги пренебрегнем, ето те занимават целия обществен дневен ред, но има възможност чрез по-широка активност ние да намалим тяхното съотношение към общите гласове, които подаваме. За мен е абсолютно безобразие, че хора, които винаги са били дълбоко свързани, ни занимават точно преди изборите и нито един от тях обещават ни, че всичко ще бъде в името на хората. Ние не знаем по списък кои са хората. Много е хубаво в същото време, че преди тези избори за първи път имаме това крайно нагнетяване, което дава възможност да се покажат мръсните ризи от всички страни. Но ние отново някак си трябва да искаме да видим онези програми, които ще сложат на масата и въз основа на които те ще могат да работят с други политически сили. Една или две фракции от една група, колкото и да са те, аз се надявам те да участват в изборите конструктивно, да предлагат решения, да се откажат от онези властови механизми за разпределение на едни огромни, особено европейски фондове от европейски програми. И ние като общество да можем да влезем в една следваща фаза на развитие. За мен това, което се случва от тази нощ, от полунощ насам, е една вътрешна битка, която едва ли ще доведе една страна да надделее, а по-скоро ще даде възможност за взаимно очернене и за укрепване на някакви териториални позиции, чисто географски. За огромно съжаление.
Добре, господин Стефанов, опитвам се да разбера каква е към момента в този час ситуацията вътре в сградата на ЦИК и отвън от привържениците около Доган. Надявам се след малко да включим Ана Карадакова в нашия ефир, за да ни разкаже какво точно става. Политически ли е целият този... няма да кажа цирк, за да не обиждам този вид изкуство, но това, което наблюдаваме като разправи, или си абсолютно автентично и си абсолютно някакъв процес, в който вече намесваме и политологичния анализ тук, процес по промяна на партийния живот. Значи, като казваме промяна на партийния живот, то някакси звучи... Бих казала система, обаче не е точно система. Звучи някакси положително. Има някакъв нюанс на развитие. Аз не мисля, че това е някакво развитие. Това, което виждаме според мен е така завършека на един процес, в който партиите малко по малко през годините, особено някои от тях, бяха изпразнани от политика и бяха превръщани в едни машини за събиране на гласове. И виждате, че в общо за последните няколко години много малко от партиите правят някакъв опит да ни занимават с политика. Добре. Прекъсвам ви обаче, защото имаме готовност да включим Ана Карадакова, колегата, която е на терен от сутринта и отразява абсолютно всичко това, което се случи до този час с изявленията пред сградата на ЦИК. Ани, преди да влезеш и така с коментар на това, което се случи през последните 24 часа, не само преди 2 часа, искам да те попитам. Отвън са привържениците на Ахмед Доган. Чухме Валентин Тончев. Вътре... кой е и къде са привържениците на другия лагер, на Делян Пеевски? Благодаря, Лора, за въпроса. Това е повод и да се огледам, защото действително тук по-малко, но все пак присъстват и поддръжниците на Делян Пеевски. Те бяха сравнително лаконични сутринта и въпреки отказа им да имат официален коментар, все пак опитахме да разберем каква е позицията им, защо се е наложило в малките часове на нощта да изпращат позицията си, какво означава онлайн регистрацията. Въпроси, които всички ние си задаваме и които очаквахме, че около 9:30 ще получим като отговор, след като бъдем допуснати вътре и видим кой как се регистрира. Очевидно, виждате, близо 30 минути по-късно нямаме такъв отговор. Така че представители от лагера на Делян Пеевски, ако мога така да го кажа, има в входа, който сега оператора Кирил Караджов ви показва. По-малко са на брой, така е, но пък те са изпратили по няколко свои представители на всеки един от входовете на Централната избирателна комисия, включително служебни, изобщо такива, които дори няма да бъдат отварени, но все пак те са на штрек навсякъде. Мнозинството все пак тук е от лагера, който подкрепя почетния председател Ахмед Доган и остават под името и марката на ДПС. Сега действително вратите очевидно остават затворени. Официалната информация от Централната избирателна комисия, която към този момент имаме, е, че в 10:30, не след 2 часа, както беше първоначално решено, още в 10:30 се събират, за да може да вземат решение по така случилите се събития. Малко по-рано имах възможността да разговарям и с представител на Обществения съвет на Централната избирателна комисия, според който не е допускането изобщо на хора в сградата и не спазването на хронограмата, обявена на сайта, е своего рода нарушение. Според въпросната хронограма, която и по-рано цитирахме в ефира, всъщност регистрация на партии и коалиции трябва да става всеки ден от днес до 11, от 9:30 до 17:30, което означава, че тук вече с почти 30 минути влизаме в това време и не знам дали вътре реална регистрация се осъществила, на което иде от двете крила. Добре, Ани, последен въпрос. Обобщение, вътре в сградата има ли някакви представители? И второ, вие медиите също очевидно не се допускате вътре, защото виждах на моменти в кадрите и Нели Тодорова, нашата колега, която също е там на терен. Вие сте две и отразявате целият този политически процес, да го наречем, който се вихри от рано сутринта, даже от снощи, защото пък излязоха други снимки. От снощи за представители вътре в сградата на ЦИК на Ахмед Доган.
Така е, тези снимки, които излязоха в общественото пространство, без обаче цитиран автор, без цитиран източник, затова и ние не си позволихме да спекулираме с тях преди да получим официална информация. И действително, не знам дали разполагате с видеоклиповете, които разпространяват тази сутрин от прес-центъра на ДПС. На тях се вижда, че представители от крилото на Ахмед Доган, ако можем така да си позволим да го кажем, или от ДПС, вече бяха седнали на масата за регистрация там, където се подават официално документите. На кадрите се вижда как след тях пристигат и поддръжниците на Делян Пеевски или от ДПС Ново начало, които обаче не идват просто на крак, а носейки столове със себе си, за да насядат около същата тази маса и да имат възможността да се конкурират за въпросното първо място, за което става въпрос в изминалите 24 часа, а дори и повече, имайки предвид, че хора има тук още от петък. Така че очевидно, имайки предвид, че те са народни представители със своите карти, те имат достъп до сградата на Народното събрание, където се помещава и Централната избирателна комисия. Така че вътре има представители и на двете фракции. Отвън също, но фактът е този, че нито ние, нито екипа, в който е Нели Тодорова, успяваме да влезем вътре. Затова се налага да ви преразказваме за кадри, публикувани в социалните мрежи. Обръщам внимание обаче, колеги, че ни прекъсна връзката с вас, така че да. Очевидно не ме и чуваш. Да чуя, ако Лора има допълнителни въпроси. Ани, благодарим на Ани Карадакова, така че държим връзка, продължаваме да държим връзка с нея до финала на предаването. Ще има динамика безспорно през днешния ден. Господин Стефанов, от всичко нахвърляно към момента като фактология, какво очаквате? 10:30, между другото, Централната избирателна комисия ускоряват процеса, очевидно, с оглед събитията, да обсъдят ситуацията и да дадат някакво становище. Имаме едни привърженици, видеоклипове, снимки, едни вътре, други вън. Тези пък, които са били вътре, се оплакват отвън. Нещо самата аз вече губя. Вижте, това са елементи от някакъв, от нещо, което се чува, които ние се вглеждаме в тях, но истината е, че те имат едно и също послание. Каквото и да става тук нататък, общо дето едно и също послание има. Моя най-голям проблем е, че аз при вас идвам тук не знам от колко време. Всеки път се опитвам да убедя вас и зрителите ви, че български изборен процес, въпреки начина по който на момент изглежда, е честен. Сега това, което виждам, вече прави моята теза много трудно защитима. И всеки един участник в този изборен процес от политически партии трябва да си дава сметка за това. Вече 100 пъти сме казали, че хората не вярват, че изборите са честни, те няма да отидат да гласуват. Другото, което вече 1000 пъти най-вероятно сме споменавали, че е абсурдно изборният процес да бъде толкова политизиран и всеки един елемент от него да бъде част от партийната борба. Не е това задачата. Нещо става вероятно там. Но пак влизаме в същия филм, даже според мен той път ще бъде една степен по-жесток. Пак ще се опитам да кажа. Това, което става тук, макар че изглежда по този грозен начин, то няма пряко, за момента няма пряка връзка с това дали изборите ще са честни. Ако двете партии бъдат регистрирани, двете крила на партията бъдат регистрирани по някакъв начин, тогава вече трябва много по-внимателно да гледаме в всички избирателни райони как върви борбата между тези две партии за този ограничен все пак кръг избиратели, които те сега ще трябва да поделят. Това според мен е най-критичната част. Сега, как тук ще бъдат регистрирани, кой ще вземе марката, това е важно за тях, важно е за начина, по който те ще проведат предизборната си кампания. В крайна краща това не е първостепенната важност на обществото. Важно е да могат да се явят на избори след като искат. Важно е всички ние да много внимателно да гледаме този път как те правят кампанията, защото има някакъв риск някакви хора да бъдат поставени под натиск да гласуват по един или по друг начин, казвате. Добре, благодаря ви, господин Стефанов, за това участие. Госпожо Дечева, финални думи към вас по отношение, даже ако може да вземете един такъв политологичен коментар да направите с оглед на опита, който имате и като изборен наблюдател. Приключи ли една партия като Движението за права и свободи с всички тези турбуленции и този своеобразен разпад на два лагера, така наречени?
Аз по-скоро очаквам това да е началото, днес да се поставя началото на едно ново шоу, което ние ще наблюдаваме през следващите дни. Аз очаквам това разделение да доведе до допълнително напрежение при формирането на секционни избирателни комисии. Трябва 13 000 комисии да бъдат съставени. А знаем, че за много от тези комисии, всичко това, за което с вас сме разговаряли през последните много години, сега ще бъде нагнетявано допълнително. Защото районни избирателни комисии, всичко това ще минава през тази призма на това разделение. И ние постоянно, всеки ден, обещавам ви, ще се занимаваме с това кой откъде е. И дневния ред на обществото ни, онзи, който трябва да ни извади извън политическата криза, който трябва да сложиш, понеже ние сме развита страна, ние сме демократично общество, ние сме част от най-богатите и онези, които взимат решенията не само за нашите собствени страни, но за общуването между страните в целия свят. Ние имаме една огромна отговорност, която ние свеждаме чрез тези постоянни избори до едни битовизми. Да, струва ми се обаче, че и тези, които се задават избори, няма да са последните такива чести. И на мен така ми се струва, да. Струва и оттам ми огромната болка. Защото ние сега отново ще се занимаваме с това, кой кого къде представлява. Това, за което аз започнах, това географско разделение ще започне да ни се натрапва, а ние трябва да преминем на следващ етап, да вземем едни решения, за да може да освояваме едни фондове, за които сме поели ангажименти. Благодаря ви, госпожо Дечева. Така ли, че ще носим негативите? Благодаря ви, госпожо Дечева, още веднъж. Държим връзка с вас и ще се чуем допълнително през следващите седмици, когато сигурно ще има развитие по темата. Господин Стефанов, благодаря още веднъж и на вас. Бързо отиваме към новините, уважаеми зрители.